примерно всяка новите изисквания на сила, категории да включват за един ден, т.е. то трябва да се направи в няколко дни, това създава известни неудобства. В тази връзка пък календара на Българската борба е изключително много натоварен. Той за всяка възраст през годината, освен национални първенства, има и по няколко турнира, Кюстендил, Руса и така нататък, така че на национално ниво всички центрове от страната могат да се изяват. Но този празник е точно това време от столицата, само от столичните клубове, тъй като фактически възрастови доста категории. Не е възможно да стигнат отбори от провинцията, ще стане супер натоварено, трите тиха не могат да поемат толкова много срещи и не могат да приключат в един ден. Децата чакат до вечер късно или почват сутрин рано, това изключение просто е невъзможно, нали, поради, както каза господин Савов, технически и други обективни причини. Но иначе в календара са залегнали много турнири, където участието е национално, така че на всички възрастови групи могат да се изяват от всички центрове на страната. Но този турнир е типично за столицата. Ако бъдеще се разрасне, това решение ще вземе организаторите, но това означава и много повече финансови средства, а за това ще си попитам организаторите, по принцип те винаги раздават всяка година медали на състезателите, дали са предвидени са и други награди и откъде набраха средствата за организирането на борбата.